пожелаете на Music Space Radio? Ами същия успех като на сайта и на вашата телевизия. Развивайте се! Това е страхотно радио. И да продължавам много-много години. Да не е от днес за утре, да не е за 2-3 години. И наистина повече българска музика, то всъщност е само за българска музика, нали? Ще пожелая да пускате все хубава и иновативна българска музика и много да ви върви. На добър път, с много слушатели да има новото радио. Поздравявам ви, че популяризирате българската музика и мисля, че този контакт между фенове и между артисти, вие го правите най-добре. И желая успех и да живее хубавата музика. Добре, какво ще пожелаете на Music Space Radio? Да ни въртат парчетата много. И да направят музикална награда на Music Space Radio, който аз да ги взема всичките. Каква музика трябва да звучи от радиото според теб? Ами 100% българска музика и то стойностна, така че 100% съпорт от мене. Ми да, аз да. По-твърда музика искам да слушам. Трябва да има от всичко. Ами разчитам да подкрепите българския хип-хоп. Най-вече така на моите приятели музиката да се върти. Хубава музика, това е. Ми истинска е достатъчно. Хубаво е да има часови пояси, за да може всеки да намери своя отсек, така. А каква музика искаш ти да чуеш по радиото? Тази, която пускате, е страхотна.